Уважаеми дами и господа, относно дали имам сърце или абсурд, няма как да мине номера. Това, което мога да коментирам и вашите приятели по принцип от нова телевизия, нещо неудобно, че тук не е шоу при мене. Случайно сте свикнали да гледате шоу и Здравей България все пак в BTV. Ми нека малко по-спокойно с фермата, нека малко по-спокойно по принцип да прецаквате техниката на хората. И хората наистина вече ми е приятно, че станахте много нагли селяни, които станахте много нагли селени, които не сте приели софиянци повече. Нещо, което е доста неудобно. Видели сте призраци, жълти, така се случва. Това го, аз го казвам, че сте видели жълти призраци, защото аз съм тук този човек, който командва ситуацията. Но относно дали съм точен, ми една дъвка си сложа за всеки случай, защото то е неудобно по принцип за копчетата. Те доста копчета станаха. Би петия фамилии, какво да правим? Пет копчета, нали, не е лесно, по принцип. Не за ръкавелите, по принцип, доста не е лесно. Ако сложа чудо, ще стане за 6 копчета, с седмия ръкавел, чудо за първото и второто. Сега, това, което искам да коментирам, по принцип, аз не се занимавам там с мъжкарство, с хора, които са, нали, не могат да си преглътнат гордостта си, от село до столицата, нали, в София. Относно военното президентство, ми няма смисъл, то ви трябва да се научите да пишете. Вие имате ли български език да пишете принципно? Ами аз как го мисля по принцип? По български език, вашето поколение от 90-те години, знам, че не ви е било лесно, но нека да не ангажираме хората за два пъти по 17 лева в таксата за входа, за уния 50 лева и за уния 46 лева от филмите там, числото, дете си предавате важност и така сваляте жени. И въртите интриги помежду си. По принцип няма никакъв смисъл. Това нещо е коментирано, нали? После знам, след 5-10 години ще почте да тъпчете тези, които са били по някакъв начин за пример. После едни хубави девойки на всяка възраст. Той номер не минава. При мен не минават тези истории да използвате хубавата женска красота, българките, общо всички. По този начин аз поне съм ценител, както и хубавите българи, така добре успокоени по правилния начин, не само са успокоителни. Сега, как беше то? Първи, втори, трети, четвърти, пети. Така, монитор. По този начин са мониторите. Зад мен има още два монитора, още няма ги видите по принцип. Те са отзад обаче. Що за пет монитора да ви е по-лесно. Сега, нещо, което ще коментирам, нещо, което ще коментирам за проекта, принципно за регулацията за един акведукт, ако мога речен по този начин от извора на река Дунав заедно с Черно море, български проект. Ами аз мога да ви кажа технически, ви го смятам директно, аз тук съм го написал. Естествено, без Сърбия няма как да мине номера. Знаете го това нещо за Европейска съюз, е така. Да, по този начин да няма да ви е лесно по принцип. Така Германия, Австрия, Франция, така долу горе, така няма ви е лесно по принцип. Сега, ами, по принцип да мога да запазим рубина все пак, по правило за нефта, за гъста, за въглищата, за газиола, нали, то, керосина по-точно, както и шистовия газ, да приключим тая тема в Северна България, защото е смешно, да запазим нашите залежи отзад там Бургаска, Враненска област, поради какви причини. Само този проект, който е с регулацията и най-вече с тировете, от, за жалост мога да потвърдя, че магистрала Хемус, промяната многократно на магистрала Хемус беше да може да се спестят някакви финансови средства и с тези финансови средства по финансиране вътрешно-външно по доста сложен начин, за да може да се финансира други разлики, прощайте. Относно, че е било кошмар, гледал съм много в медиите преди 2016, преди 2011 година, хората се оплакваха, то телевизор не беше, телефона. И така нататък повече си продаваха имотите по принцип. Модерно е като за учените ви учебници, той бил агент, он е бил агент, ония били агенти. Той пък, защото бил бивш полицай, бивш военен, той пък бил военен, бивш агент. Защото е бил в частния сектор, много се излагате. В вътрешно министерство той пък бил агент, пък защото бил бивш от вътрешно министерство, пък такива като мен от казармите, даже от казармите, той бил агент, защото пък завършил казарма. Значи толкова ниско сте паднали, че направо не знам какво да кажа. После пък такива като мене, като не са успели в казармата, аз опитах по принцип. Опитах се, но принципът е така. Малко намалете децибелите с гнусния ви стар телевизор
спрямо хигиената по този начин, защото няма ти плащам нещо повече да издудвате. Това е. Относно как смяташ, какво ходи, работи и мисли, като си ядосан, аз колата пред вас и останалите там излишните деците, после обиждате хората. Това не беше буквалния смисъл, знаете, че не съм такъв човек. Сега, че няма смисъл, не се представя, то си има телефони за управление на проблема дистанционно, то се помни. Така, относно защо, каква е логиката и в дърводобевството също, защо да се запази по този начин от гледна точка на... Аз бях коментирал нещо, аз винаги сменям темата, относно, освен на сметосъбирането, пък и прескачките по този начин да са чисти професионално, покрай една триколка българско производство да се купуват триколките, както и малките автомобили. Защо? Нали, българско производство, поне една проба по този начин, естествено, ако някой се е досал по приятелски начин, прете една разлика с държавите, с съюзите и така, че все пак трябва да аз го казвам по някакъв начин, да се купува по някакъв начин българско производство, насърчаване, задължително за мляко, примерно свободно се звъните на домофона, да си оставите това, което с набележка, примерно дистанционно платено. Аз това не съм този бранш, не се пресняйте. Една търколка по този начин в погледните области града, а ние се ползват с извинение. С извинение се ползват нещо, което да сте още да крадете нещо, което не трябва. Крадете си от другите медии. Или просто охраната. Моята охрана е с 112 и другия номер на МВР за първото и за второто. Зара, разбрахте ли? Да ни почна звъня за ВМА-то третия номер и Министерство на отбраната четвъртия номер и да ни звъня в президентството на края, шестия номер в Народното събрание. Искате ли така да ви го направя? Не е проблем, ще ви измета веднага. До тук съм чудовище. Ако почна да звъня в президентството, да се оплаквам в Народното събрание, няма млъкна. Само ако по-спокойно. Това един път го казвам. Ако е проба, не е шега, ще ви измета като метла. Сега. За 17 лена прав, ще ви метна. За 18, 20, 19, 20 не ме интересува вашето разглезено самочувствие, че сте егоисти, не съм вакалил по принцип. Това, че сте нагли, ми протестирайте пред другите по-големи медии, с по-големи финансови спонсори. Аз съм финансиран с 5 лен. Вили малко неудобно? С 5, 10 лен, 15 лен. Вили малко неудобно? Така. Ама за разликата, не гледайте чужите дворови по къщи, кой откъде е да... И дори и в по-малки блокчета да сте израснали, не гледайте в чужите тераси да е по-лесно. Те са вътрешни, стъклени, всякакъв тип дограма, всякакъв тип изпълнение. Не се преснявайте. Не се преснявайте, нали? Нека по този начин не се избиваме помежду си, да крадете частно в частно, пасивно нулево и така. Сега всяко нещо. Това е. Като не са ваканили, приемете го. Аз не съм паднал толкова ниско. Това е. В големите медии, в големите радиа, като не са ваканили многократно, защото искате на тяхно място, ми то малко неудобно било, като ва дразни за това нещо. Ми, аз не ва дразни. Аз не завиждам за това нещо. Аз не завиждам на хората, които те първа показват нещо от миналото, в социалните мрежи и така нататък. Какво да направим? Сега си измислите миналото за всяко нещо, се личи как се търсите, как да се направят кариките в правосъдието, че в полицията, че в военното, че в останалите министерства, сега моля се. И в чужденците. Това е с телевизора така. Да не забравяме извадките от 112. Там, де се оплаквали хората. То освен да помогнеш на човека, ако е случайно да ни пукна и останалите, ми е, какво да кажеш за епитети, като се е досад на 112, като почнат така. Какво избивате пенсионерите ли? Са и останалите пенсионери, сега колко път ще натрепят. Това е. Сега няма смисъл да показвате колко сте алчни, пък сте бедни, пък не сте алчни, пък не сте бедни. И уловка. Сега. Беден речник. В икономиката 2008 година е бизнес организация. Това е. В икономиката 2006 година е бизнес организация. То си личи кой какво е запомнил от висшето образование от 2006 година. Бетон 2006 бизнес организация. Да не казвам, че и 2001 година беше сменен термина. Те много хора икономисти могат потвърдят това нещо. Да, точно така. Не е лесно. Така, да говоря за какви са причините... Какви са процентовата част, по принцип, как се финансира нещо. Значи в България задължително за наследство държавен проект, точка, да е по-лесно. Другото изпълнение от частна гледна точка, там вече не ме интересува, както държавното. 220% съм го напомпил този проект, като 120% там е коефициента 80% ползва на държавата, 20% ползва на бизнеса, до 40%
и 60% на 60 държава, 40% това е за тези 22 години. Така да може да се изчисли, а другите 100% се ползва на държавата, да ви по-лесно. Така, така за 220, пък за 22 пък и един ще подпише това нещо за премиерство президент са двама на един след друг и двамата принцип, то е нормално това нещо. Сега няма един не съществува, другия съществува да се подиграват хората. Така, откъде идва разликата? Във въглищата 15-40% се увеличава на сложна схема, като от тях са от 5% бизнеса директно в държавата, както и 10% в държавата към бизнеса реципрочно. Защо? Защото реципрочно става пак процента 5 на 10, 5 бизнеса, 10% държавата. Не се пак 50% е държава това нещо. И се оформят едни, нали, плюсовете, се оформят едни 15-40% за тези, които са в държавно-частния сектор, за вържеща форма. Защо? Защото това е все едно, че да натоварите едни камиони с един камион с Норемаркет, Деремаркета и до Петремаркета магистрала с вода, по принцип, от Бургас, примерно, до София да се изчисти по-професионално, да се чисти, защото по-малкото и водоеми не могат да поемат, нали, от морето се взима това нещо с филтри. Варна мога да поема 2-3, 2 задължително, защото много завои има, пък знаете как е, не е готова магистралата. Това, което мога да кажа, ми Варна поемат по-голяма разлика, пък за проекта, пък знаете как е по области, за река Дунав, така. Това, което мога да го коментирам, от река Дума умишлено го казвам да не се взима вода, да не падне водоема по някакъв начин, докато се строи този проект, който съм го упоменал. Така, упоменал по принцип, без да се дълбае допълнително там към Силистренска област, нали, от Добричка област, да не се дълбае допълнително темата, излишни разходи, да е по-лесно. Така, печалбата за въглищна частния сектор, държавна 15-40%, под 15% не пада за първото и второто. Дърводобивството е 10-20%, не пада под 8%. Това е като брутен вътрешен продукт. Относно газта, нефта и дизела и керосина, така тези, които са по бензиностанции, както знаете, Нефтохим Бургас, което е съвсем нормално и разликата, естествено, чуждестранните рафинери със сигурност ще от Румъния, така от Сърбия, те по-малко, те не са свързани с Европейски съюз, но и това го засяга, ги засяга от екогледна точка, както Австрия, Унгария, така по спомен, нали, така нататък, така нататък, Германия, така нататък, Европейския съюз, да е по-лесно. Да е по-лесно. То е взаимно заменяемо, защото Европейския съюз печели от отстига 100 с COVID-19, да не говорим това нещо. Става просто за чистотата. Това е. Поне един път седмично да се пръска цяла София вода, идват си камионите. Как става рефинансирането относно държавата, бизнеса? Ми само с тези проценти може да се по всякакъв начин може да се избият парите в печалба веднага вътрешно, външно, различни заедно според българския бизнес и чуждестранни различни заедно смесен тип 4. Късмета винаги е наш. Така. Сега, относно от IT сектора, печалбата си от, как да ви кажа, имам си сърце, от 20-40% апгрейд ремонт за Министерството на транспорта и съобщенията и информационни технологии и по-малката сграда. По този начин средно 20% влиза в избиването на финансовите средства. Стават последния начин 20% с 10%, 30%. Това е примерно, което съм го констатирал това нещо. За УНИЦЕФ за децата задължителни 10% от здравеопазването автоматично става 40%. Къде здравеопазването се оформят едни 25-50%, едно рефинансиране в здравеопазването, сложно математическо изчислено по министерство, както частния сектор, там той е вътре това, което съм коментирал, и с водата 45% за Черно море. Остават едни 20% или де-факто около 50%. 50% бизнеса, нали, се оформя са вътрешния целия бизнес с различни заедно, около 80%, става 130%. Се напълни на 130% за часовника, че всичко е точно за 22 години. Мога ви кажа едни 130%, за да мога ви покажа образно тези 220%. Космоса за храната, спрямо, че все още нямаме такива икономически възможности, това е съвсем нормално.
25%, спрямо технологиите общо за частно от държавното, сложно отношение, държавата ни поема по-големия процент, който е нормално, ставах 155% чисто. Така. Относно коефициента в началото, който съм ви обяснил, 80 на 40, 60 на 40, стават едни 175%. И колко са останалите 220? 45%. Те 45% се оформят спрямо 22 години на процент. 22 това са 197%. 197% остават 23%. Те 123% това е частния сектор. Така, и се оформят 220% да ви по-лесно. Каква е печалата за брутния вътрешен продукт? От 0,6% на сектор, което съм го обяснил, плаващо, до 1.2%, като се махат тези 100%, които съм ви обяснил, и за 22 години се оформя една сигурност. След като се изпълни този проект за тези 22 години, може и по-бързичко. Предполагам, не знам как ще стане. Със сигурност те са... Остава само хигиената и апгрейда. Това е. И поддръжка. Де факто, по този начин, винаги ще има работна ръка на... И се увеличава със сигурност за вътрешния продукт и се запазва това нещо дълга, който да е плаващо и вече да са, нали, си има там ситуация, която е по-добра. Всичко добро. Това е един от петте фамилии от мене, от гледна точка софтуер, като икономически анализатор. По този начин по-бързо съм го обяснил. Всичко добро.